И продължаваме с следващата тема, която е от Пловдив, нощта на музеите и галериите. Има 10 годишни на днес и утре. 10 години подред това събитие се случва. Искам да ви прочета сега в началото какво пише на страницата на нощта на галериите и музеите. Тъмната страна на нощта се обръща към неизвестностите, към залога, че в тъмното има черна котка, към сенките, които се сливат в тъмнината и комуникацията с нощните сили. Изкуството тук е същинския медиум, без да разказва, без да обяснява себе си и да анализира. Произведенията търсят смисъл извън рационалното, политически коректното, актуалното и обяснимото. Поредица събития са път през Пловдив, през произведенията, през устойчивостта на зрителя да се фокусира точно в полунощ. Поетично, мистично, социално, исторически маршрут, който изисква нито повече, нито по-малко от всички ресурси на душата. Това е едно от описанията. В момента сме на линия на живо по Skype с Красимир Добрев. Здравей, чуваме ли се? Вероятно има малко забавене. Чуваме ли се? Добре, ами къде се намираме в момента? Извинявай, Красимир, само че не се чуваме добре. Може ли да сложиш не микрофона, ами слушалката на телефона близо до устата си? Или тази слушалката? Чуваме ли се сега? Идеално. Окей, съжалявам за техническия пропуск. Да, ами техническия пропуск е наш, не е твоя вината. Тук не можахме да вържем на време нещата. Аз се извинявам и за това. Къде се намираме в момента? Разкажи ни. Намираме се пред Артиус кафе, което всяка година е опорна точка на нощта и всички хора тръгват от тук. Понеже Артиус кафе е един център в близките 5 години, епицентър, инкубатор на културната зала на Пловдив. За мен Биг Банда монтира тяхната сцена и съвсем скоро тя да започне с техния музикален концерт. Утре редица перформанси и инсталации ще видите тук. Една авторка ще подготвя астрални сокове спрямо наталната карта, т.е. всички посетители да си носят датата и часа на раждане, защото ще опитат своите скрити сили и неща, които не са успяли да разкрият за себе си до момента. Предлагам да тръгнем малко по главната улица. Да, следваме те. Направим една кратка разходка и да те въведа в нещата, които предстоят тази вечер. Основен акцент в нощта е юбилейната програма. Това е общ кураторски проект на артисти от България, САЩ и Швеция. Изработваме специално за нощта в 6 алтернативни локации, които са алтернатива на града. И по този начин се създава метафората алтернатива на града, алтернатива на нощта, понеже няма да върват по общо приетите масови маршрути, през които минава нощта традиционно. Какво означава това? Значи тези, в каква посока ще са тези събития? Музика и картини, танци? Ами абсолютно всичко. Тоест изкуството е комбинативно и обхваща това описание, което ти прочете във визитката на нощта. Тоест извън традиционното, извън конвенционалното, извън политически коректното, перформанси, изложби, звукови инсталации и така нататък. Програмата започва от Евангелската църква, която намира на улица Лейди Станфорд. След това имаме кино Космос, старото кино. Минаваме през квартал Капана. След това имаме гимназията по дървообработване. И пропускам нещо. Тютюневия склад, който също е много, много силна локация с перформанс на Писта машина и Пиер Писмо от един френски артист. На пишеш на машина?
записна машина ще направят нещо много интересно, което не искам да издавам. Не искам да издавам нищо от юбилейната програма, защото се надявам се повече и повече хора да я посетят като първо юбилейно издание, така че ще го запазя в тайна. А на тебе лично, да, защото ти разказа много неща. Има ли нещо, нещо, което на всяка цена не трябва да пропускаме? Нещо, което на всяка цена не трябва да пропускаме. Юбилейната програма със сигурност. Със сигурност, добре. Програмата е прекалено голяма, за да се ангажирам и да препоръчам някакво конкретно събитие. 120 събития тази година с над 90 локации, 500 артиста за две вечери. Съответно, може да си представи за какво става въпрос. Аз лично ще пропусна всичко, защото поддържам Facebook страницата на нощта и занимавам с техните социални мрежи. Това, което аз ще посетя и смятам, че не трябва да се пропуска тази година, е откриващото парти, което ще се случи в военния клуб след полунощ в 12:30, така че всички са поканени и Пловдив е 2 на 2 часа от София и от по-големите градове в България. Делят ни е 2-3 часа, понеже Пловдив е в центъра на България, така че идвайте поне за откриващото парти, както ще направя аз. Иска да те попитам за тази нощ, защото щом 10 години се случва това събитие, значи очевидно има някакъв успех и то не малък. Мислиш ли, че това събитие промени Пловдив за тези 10 години? И как? Ами аз самия като пловдивчанин, който е израснал в Пловдив и не е пропуснал нито едно събитие за тези 10 години, желая да подчертая. Аз виждам един много различен Пловдив с един много различен, с много различен дух и много различна атмосфера. Усещате развиването на... Аз усещам Пловдив. Пловдив вече има City Brand, т.е. Пловдив вече е бранд за нещо, той стои за нещо. Дали ще е за проекта Пловдив, нали, Пловдив написано като лов по средата. Дали ще е с квартал Капана. Не знам дали си запознат с този проект, който се случи. Дали ще е вече с Европейската столица на културата. Пловдив вече стои зад нещо. Той застава зад културата вече 10 години. И тази децентрализация на културата, мисля, че се дължи на хора като Веселина Сариева, Виктор Янков и цялата тази... Екида е много тежка дума. Но да. Целият този екип... А социалните мрежи по някакъв начин, защото, например, ти се занимаваш с тях, могат ли, променят ли културата на един град или това виртуалното пространство няма нищо общо с реалното изкуство и това, което може да видим, да пипнем, да чуем, да усетим? Аз по-скоро бих казал, че социалните мрежи и технологиите като цяло са продължение на нас самите, продължение на нашата култура. Тоест, те формират и инициират даден вид поведение, но не могат да пренапишат нас самите като хора. Тоест всичко тръгва от нас. Социалните мрежи са просто продължението и ни дават една възможност да обхванем неща, които не сме имали възможност преди, чисто и просто защото сме консумирали само традиционен тип медии. Тоест това, което те променят по отношение на културата е по-скоро начинът, по който изграждаме и консумираме съдържанието и се възползваме от него и то ни помага да намираме своето нещо. Не знам дали ме разбра. Да, но тебе ще ти е трудно днеска и утре да отразиш цялата тази очевидно голяма активност, емоция. Знаеш ли, провокиран от предния разговор с... просто се заслушах в анонса преди да започнем интервюто, в предходния разговор. Ако традиционните медии страдат от криза на доверие, главно заради липсата на двупосочна комуникация, то социалните мрежи правят точно обратното. Тоест, те превръщат човека в аз-медия и в част от съдържанието. Съответно, следвайки въпросът ти, дали ще ми е трудно или не, ще ми е трудно, но това е за хората. Социалните мрежи са малко като един вид микросоциализъм. Те са за хората. Съответно, не знам, на мен ми е приятно, аз обичам работата ми и по някакъв начин може би променям културата чрез работата ми. Не бих си сложил толкова тежка значка, но със сигурност улесняваме информираността и начина, по който хората могат да се това помогна ли също и за програмата. Това помогна ли също и за Пловдив да стане Европейска столица на културата? Определено бих казал, че Нощта на галериите и музеите спомогна много и бих казал, че никое друго населено място в България може да се похвали с
с събития от такъв мащаб. Дори и на световно ниво съм обикалял доста градове. Пловдив е така се посили много добре на европейската сцена по отношение на културата с нощта на галерите и музеите. В този контекст отговора ми е да. Да, но ще помогна адски много на това Пловдив да стане културата. Да, да. Кажи ни кога започва днес, защото сега минаваме по улиците, къде сме в момента, какво се случва в момента? В момента всъщност на улица Отец Паиси избягахме главната улица, защото Отец Паиси винаги била алтернативната улица и алтернативата на града и на главната. Тук се случват много фестивали. Фестивал на улица Отец Паиси през пролета. Повечето малки галерии са разположени тук и има един много такъв хубав вайб, има много барове, ресторанти, бюджетери и така нататък. Вървим сега по улица Отец Паиси като алтернатива на града и алтернатива на нощта, точно както в юбилейната програма. Пловдив все още спи или се разсъндва, но очакваме хората да се събудят, защото ги чакат две безсънни нощи. Да видим дали ще... Кога започва? Вече нощта се спусна. Ще започна скоро на събитията, доколкото разбирам сега къде отиваме, къде ще се спрем в тази разходка. Аз предлагам да се спуснем към квартал Капана, който е, както споменах, един инкубатор на култура в последните няколко месеца. Там ще се срещнем с едни момчета, които се казват неоформатори, правят една реформа в Пловдив, една революция, музикална, аудиовизуална революция. Са много интересни пичове, които според мен ще ти е интересно да се поговорим, ако естествено ни остане време, защото Пловдив, колкото и да е малък, като някои разходките могат да се проточат, понеже обичаме да разтягаме букуми. Да, ами имаме още около 5 минутки и повече дори. Така че ще можем да стигнем до там. Аз не знам дали ще успея да дойда след предаването, за да се включа в събитията. Ами да повяда и утре. Цяла нощ ли се ще продължават или има краен час? Ами сутринта, докато има хора. Всеки ивент, всяко събитие с различен краен час, така че мога да се ангажирам, но Пловдивския дух е такъв, че ние никога не затваряме на време и никога не спиме, не си почиваме, така че до сутринта ще има хора, сигурен съм го това по опита ми от други години. Искам да се питам и нещо друго, докато вървим още. Как Пловдив смята да се възползва от тази си корона на Европейска столица на културата, която постигна? Защото това е и голяма отговорност, както и хубава победа, нали? Но и отговорност, защото трябва да се представи по някакъв начин, който е достоен за България. Да. Ами, аз за съжаление не участвам в проекта Пловдив 2019. Може би това ще е някакво бъдещо предизвикателство. За мен би се радвал, ако успея да влезе в екипа на тази подготовка. Но това, което аз виждам, е, че трябва да наистина да се претърпи една сериозна сити брандинг кампания по отношение на Пловдив. Тоест да се задвижат в едно равновесие креативната класа на града, местното управление, стейкхолдерите, т.е. частния бизнес. Следва това е един много сложен въпрос, който трябва да задейства три нишови групи. И това може да отнеме от 5 до 10 години, за да може цялата стратегия по развитие на Пловдив, било то като Европейска столица на културата или на България да се случи. Между другото, това е моята визия за града. Пловдив трябва наистина да работи върху своя бранд дългогодишно, в по-далечна перспектива и да успее да свърже тези три ключови таргет групи да работят заедно. Ами така е, наистина аз се радвам, че това може да помогне да ускори процеса. Този процес е и в София също проблемен, не е решен още, защото синергията между наистина община, частен интерес и жители трябва да върви в синхрон, защото нито общината може да реши най-добре как да изглежда една улица, нито частния интерес, т.е. корпоративния интерес може да го реши, нито гражданите могат дори да имат визията за място, където имат да живеят, да имат финансите да го реализират. Така че това е предизвикателство. Ами по моите световни наблюдения, повечето грешки, които правят специалистите по маркетинг, е да се фокусират главно върху туристите и посетителите, вместо върху местните жители, което всъщност е много важно. Това е едно от най-важните неща, които не може да бъде открито. Да, така е. Например, аз ще дам за пример тези
конкурсите, архитектурните конкурси, които за съжаление се случват, например, за една станция на метрото. Как да изглежда една станция на метрото? Какво е по-хубаво да се получи един голям конкурс международен? Той се случи в София, метростанция 20 беше в Дружба, но така и конкурса, който този проект, който спечели, в крайна сметка няма да бъде реализиран и ще бъде направена станцията така, както реши строителът, фактически частния интерес. Тоест, не частния интерес, но този, който е реализиран, който според мен е тъжно, защото има държави и столици в Европа и по света, където всяка станция на метрото е уникална. Всяка станция на метрото е произведение на изкуството, в което ти е приятно да влезеш. Сравнение с София. Да, така е. Аз по отношение на метростанциите в София съм много голям хейтър, признавам си го. Поне са чисти, в смисъл софийското метро. Да, не може да се отрече, че са чисто и поддържано, но дизайна е на уред за мен и е нещо абсурдно. Може да погледнем, наближаваме градинката на Джумаят, където чу Fame Lab, едно събитие на Британския съвет, което извежда науката на по-масов език. Съответно, те представят много практични форми на науката, които може да погледнем за кратко какво се случва точно. Какво се случва в момента? Те какво правят тези хора там? Виждаме монополи, игра на монополи. Моля? Хамалополи. Хамалополи. Да. Това е нещо като познато. Да, продължаваме към момчетата от информатор. Плоди в тази част е повелен. Не знам дали може да изпане на тази част към Римския стадион. Пълно е с хора, всеки носи програмата, всеки те е въоръжил и готов да планира нощта си. Тук вече виждаме доста повече хора, т.е. тук е купона, както се казва. Тук е точката, която води към стария град, където положени музеите за традиционно изкуство. Съответно, стария град привлича най-масовата аудитория всяка година. Етнографския музей, Балабановата къща, това са много-много пикови... Те ще бъдат отворени, докато има хора, нали така? Извинявай, повтори на течо. Те ще бъдат отворени, докато има хора. Докато има хора, повечето от тях, да. Да. Да, да. Добре, значи ако сте в региона и имате желание, до утре включително ще имате тази възможност. Ами добре, стигнахме ли до момчетата? Да, вече сме почти до тях, само може би минутка ни. Дали имаме ли достатъчно време? Ами имаме, да, имаме една-две минутки. Бързичко да ни кажеш какво всъщност предстои да направят те. Може би те самите да се представят. Да, само надявам се да ги хваним и да се наукатите, понеже и за тях. Те ще пускат тази вечер на откриващото парти на нощта. То къде ще бъде? Едни от диджеите. Извинявай, покори. То къде ще бъде това парти? В военния клуб, в 12 клуб. Ага, да, в военния клуб, както каза, да. Много диджеи ще има от предозно и национално ниво, както се казва. Сега да видим дали момчетата от информацията на директа. А иначе това е началото на Капана. Идеята за Капана като култура, като културен инкубатор е да се опозитвори стари и неизползвани пространства и съвремени артисти да случат своите неща точно тук и точно в Пловдив, никъде другаде. Ето го и общата на Мелформатор. Да, както виждаме, не е много светло, но поне връзката я правим с една бърза интернет връзка и най-прост смартфон. Не е прост, но както виждате, не е с скъпа апаратура или техника, но все пак се чуваме и виждане. Там имахме информация, която се подготвя, предполагам, за първата вечер. Там искаш ли да кажеш нещо на зрителите на Евротон? Добър вечер на всички! Какво предстои да видим, да чуем до вечера? Какво предстои да чуем до вечера? От нашата страна предстои селекция, която принципно в нов форматор е горе-долу обичайна. Предполагаме, че ще пускаме главно разни електропоп неща от близките години.
Но оставаме естествено и доста изненади. Добре, значи най-добрият начин да го видим това нещо и да го чуем е да присъстваме. Да експериментираме и нещо, което ще се случи за пръв път всъщност тази вечер, това ще е, че и тримата от DJ-ския инстаграм ще правим общ сет от един лаптоп. Добре, ще... И визуална част, страна на Петко, нашия диджей. Ами, добре... Добре, въпросът, Иво. Благодаря ти, ако добре, искаш, ако искаш да ни кажеш само къде може да намерим програмата на самото събитие и с това да привършим нашето интервю. Първи се намира пред паркинга на хотел Тримонтиум, втория се намира на улица Станислав Господински до градска художествена галерия. Добре, и в интернет къде е адреса на програмата? night.bg, да. Като нощ на английски, ето изписано е в момента на екрана, там може да видите програмата за тези два дни. Благодаря ти, Красимира, за тази разходка в Пловдив. Беше много истинска, най-малкото. Наистина ти благодаря за участието и успех в отразяването на тези два дена, тези две нощи. Очакваме те утре. Чао, лека вечер. Лека вечер. Това беше за тази седмица. До другия петък.